Така, здравейте хора, правя реклама за най история, защото качва хубави видеа, тъй като е във Франция сега. Единственото нещо, което не харесвам към най студио е неговите песни, защото ми стана леко кънч. А най-много не ми харесва един трака на моята братовчетка на име Crazy Fox. Иначе подкрепям мнението на Найденчо. И към Найденчо да му кажа да игнорира хейтерите си, да си живее себе си, да бъде какъвто си е, да бъде един от нас, да знаете, че съм фенче хора и според мен, доколкото знам, той не е лапе според мен, ама на него е лапе. Ето го и другите канали, които може да се абонирате за неговия. Ето ги. Всичките канали. Еми да. Абонирах се вече за него. Ако ви е изкефил, дайте палец нагоре, се абонирайте за канала ми.